ръце. Ще имаме ли крайен победител от боя и кой ще бъде той? Отговор в следващите минути, така че приятно гледане. Началото е за домакините, които изритаха топка напред, върната обратно в краката на първи Сумарбаев. Изведащо подаване от Светослав Диков. Шанс за домакините в първата минута, 16 секунди и ЦСКА 1948 е напред. Някои останаха изненадани от позицията на Светослав Диков в стартовите 11. Явно това изненада и Ботев Пловдив, защото Диков е човек, който наказва канарчата след 16 секунди футбол. Диков получи страхотен извеждащ пас. Абсолютно редовна позиция, абсолютно недобре подредена линия на защитата на Ботев Пловдив и естествено изоставащ човек в лицето на Николай Минков, който покри Светослав Диков, а подаването беше на Стив Фуртадо. Кой знае дали Фуртадо щеше да бъде на терена, ако Джонатан Парера беше здрав. Парера бивши играч на Ботев Пловдив, а не с нейна положение на Тодор Янчев, но пък Фуртадо на игрището зададе този прекрасен извеждащ пас. Трудно бихме